Така, да продължим сега. Белегът е числото на звяра. През вековете християни са спекулирали относно смисъла на белега на звяра и числото 666 на звяра. Споменати в Откровение 13 и днес продължава настихващият интерес към този антихрист на апокалиптичното, на последното време, който ще контролира икономическия, политическия и социалния живот на човечеството чрез поставяне на белег и числото на хората. В проповеднически походи проповедта за белега на звяра обикновено привлича най-многолюдното множество и осъжда най-много хора по отношение на валидността и значението на съботата спрямо коя да е друга лекция. Търсачката Google съдържа над 5 милиона записа на тема белега на звяра и номера му 666 във времена на политическа и икономическа несигурност, когато тероризма и природните бедствия са заплаха за сигурността и просперитета на много страни. Много християни се обръщат към библейските пророчества, за да разберат какво ще се случи в близкото бъдеще.